Андров, кросфит Витоша. Дай на много. А? Не бях го пуснал, да. Добре. Александър Александров, кросфит Витоша, Bulgarian Fitness Championship, категория скелт. Штангата заредена. 20 кг с 2 диска, 2 десятки. Тук имам 2 пътици. С 60 е заредена штангата. Имаме 2 петици, 2 по една дигна, 2 по 2. Тренажор, който е седнат на 500 метра каунтдаун, 2 15 дъмбели и лост. Къде се почва? От минути? Нали първата разтарика? Първо е набирането, 21, 15. Ай, кажи като си готов. От тук ли трябва да почнем? Не, аз почвах от лост. Първо набирам? Да. Ами никъде по принцип нищо не пише, човек. А? Пускай! 10. 3, 2, 1, старт! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Дванайсет, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Да. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8. Девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8. Айде още едно, бе. 9. Дай, хващай дъмбелите, айде. Бреквай ги, ако знаеш, че няма може. Едно, две, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, браво. Чакай сега. 3 минути и 30 някъде ти е. Имаш 2 минути и половина почивка. 2 минути. Не, имаш 2 минути почивка, а 2 минути и половина до края, още 2 минути почивка. Аз го направих за 4:30. Дайте до камерата. Ма имаш много време, бе. Да, бе. Как се обърках с набиранията? Преброих грешно. Защо? Защо преброих 10 метра? Нали аз ти ги броя, нали ма чуваш? Да, бе, ма съм влезнал от дупката. Ма ти беше бърз, бе. Нищо. Като имаш бътърфлай, то си е бързо. Аз правих сингали на девятки. А какво е това тука, бе? Отстрани излиза някакво не човек. Какво е това? И на видеото. Не знам. А? Не, ами те. Да не е от YouTube. Не ми. Най-вероятно, защото е пуснат. Ей, какво правим? Нищо, бе, нищо не. 30 секунди до края. Сега тук е много честно имаме за видео. След 15 минути. На 12-та минута почваш. Остава ти минута и 40. Как е грип? I'm still in the complaining mode. I see. Until I get back to shade. Това е много гадно да е по средата. Много е гадно да е по средата, защото не му правиш. Еми, то нарочно е сложено по средата, за да нямаш грип. Защото иначе ти на другото няма да дадеш зор. Не, последно мога да тестваш повече кила тук. Да. То това е. Ама то е еднакво за всички, така че. Хитро. Чек, аз дет на загрявката са 70, после едва 60 не можах и викам дай само и само да имам някакъв... Мислех да се отказвам, но викам ай само и само да имам резултат, сложих 50. Въобще толкова така не ми беше гърмял хват. 30 секунди. Здрасти, как е? Нищо, бъзи се просто. Три, две, едно, може да работиш.
Ми де ти това? Де ти горнището? А, на 12-та минута почва това, нали? Тръстера и после на 6-та минута почва... На 12-та минута почва тръстера. 6, първия комплекс, 2 минути почивка с 8. Това е 12. На минус 8. 20 минус 8 е Първата част е 6 минути. Имаш 2 минути почивка до 8. От 8 до 12 трябва да прави Той тръстера. защото го брои наобратно. И часовника почва от 20. Еми аз на твой часовник го пуснах от 0, бе. А, Той това е от 0, бе. не е от 0, от 20. Как от 2? Върти го наобратно. И 6 плюс 2, 8 А, не става знам, 12. смятай се, не може да мине. Ти си го направи. Не съм аз, той си го е пуснал. Силно с краката, добре. Краката, бутер. Добре. Ай, още едно. Силно. Браво, Саш. Изглеждаха лесни между другото. Стиване, пак не е лесно въобще. Ма знам. Защото аз не можах дори да я дигна. Нямах Това това. малко ми причерня. А? Малко причерня. Ами ако смяташ, че е по-добре да си Ти отли си, почиваш, по-добре да си почиваш за останалото, да не се занимаваш. Аз не се занимавам повече. А? Не се занимавам повече, ти утре. Добре. Значи на 6-та минута почваш, имаш 4 минути да починеш. Бърката на как ще ви кажеш? Не знам, мисля така. Добре, махни идея тези. Чакай, аз ще ги прекара. Ти си стой тук. Айде ги прекара. Виж, трябва да имаш чувство. Не знам ти. Тя последната колко? 4 минути ли? 6. Общо всичко е 6. Имаш 2 минути още. Чакай. Аз на гребането ще го такова, по-ще... Да, но ясно, че на гребането ще е близко. Я дай да видим дали сме го направили това. Колко време? Тя вижда ли се вижда? За меню. Select workout. New workout. Distance. Това го правим на 0. Това на тука. Това го правим на 5. Така. Така, дай отдолу. Така. Така, и не пипаш. Това колко време ще седи? Имаш 1 минута още. Не, преди това колко време ще седи на дисплея. Ми... На мене ми беше минута и 53. Значи седи. Аз
Аз мога да си позиционирам краката, само като Ма не мога да разбера това как да го... Нали? М? Мога да си сложа краката, само ръцете не трябва да се надръжкат там. Двадесет 25 секунди. Десет. 3, 2, 1, старт! Много бърз пейс движиш даже. Минута 42.7. Айде, давай. Едно. С двата крака прескачаш. 2. С двата крака. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23.
24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Не решаваш край. Да, спирам. Спирай. А? Спирай. Майка.